Имаме вече нови шапки. Тази на Цецо, да, ето вече я виждате и нея. И обаче по-интересното е да ви покажа гледката, която е ето това. Днес ще минем по моста и ще отидем в новата част на Задар и ще намерим още един плаж, който се нарича Борик. И просто ще се разходим и в тази част. Тази част на Задар ужасно много ми напомня на Гърция и на Италия. Много сладко, това е супер яко. И погледнете как е облечено. Ако ти можеш леко продължава с тебе. И ще искаш да емигрираш вече, нали? Патета! И тази чиста ръкичка се влива и там. И така изглеждат къщичките в Задар, в крайния квартал. Някакви такива стари вили. Може би заради цветовете ми напомня на вила Великова. Ей, това е първия класически голям комплекс, който виждаме, и той не е супер висок и не е плоснат на средата на плажа. Стигнахме до плажа на Борик. Това е съвсем в началото на плажната ивица. Примерно да си вземем нещо за пиене насам и после да отидем на дебелата сянка с плуване. Ще закусваме на Борик Бич, защото просто имат омлет. На тази ваканция ще ядем много здравословно. Омлета и тоста са това. Всъщност няма просто да закусваме, ами направо ще си направим обяд. Защото се изкуших да взема тия сандвичи с прошуто. Нали, прошутото е много характерно за Хърватска. И само заради това се изкуших. Другото, което ми прави хубаво впечатление, е, че дори сосчетата са ми ги сложили в такова метално, не са в някаква пластмаса. Направихме си бивак под дърветата. Сега в момента сме в новата част на Задар, като тук има плаж, който се нарича Борик. И са няколко заливчета с каменисти плащета, ивици и с борови гори отзад. Седнали сме в една такава борова гора. Водата е кристална чиста, много топла. Тук зад мен всъщност е ужасно синьо, но заради настройките на камерата не може да го видите. Мястото е доста спокойно. Има много места, на които просто е така да си сложиш нещата за пикник под боровата гора и да плуваш в кристално чисто море. Не можеш без обувки за камъни, за да влезеш във водата. Много е удобно. Много удобно и ето тук, като трябва да ходиш по тревата и по боровите иглички с тях. Така че това е нещо, което страшно много ти трябва, ако човек е решил да остане на почивка в Хърватия или поне тук в Задар, където сме ние. Като цяло Хърватия не е известна с някакви пясъчни плажове. Всъщност има няколко много красиви острови, които се намират точно срещу Задар. Там също планираме да отидем. До тях трябва да отидеш с лодка. Морето е малко дълбоко. Ако човек е с малки деца, трябва да внимава къде точно отива да ги пуска да плуват. Там малко по-надолу бяха направили едни басейнчета от камъни, така че съвсем малки деца да се пласикат вътре, без да е опасно да влязат в морето навън. За момента от 2 дни сме прекарали много време в старата част на Задар, която е страшно интересна. Запазене, форума, типични римски улици, разходка из крепостните стени, пазара. Супер автентично е. През цялото време си говорим колко много ни напомня на Венеция. Естествено, това е обяснимо. Също така ми напомня на Австрия, някакви такива заради църквите. Сме в Задар, в така наречения висок сезон, юли месец. Юли и август са им най-натоварените месеци. И въпреки, че знам, че има страшно много туристи тук. Видяхме ги вчера, когато бяхме на този паметник за посрещане на залеза. Хората са тук, но по някаква причина, най-вероятно защото града наистина е много добре подготвен да посреща туристи и така е разлят, не се усеща тълпа, не се усеща напрежение, няма такива неща като трафик, няма я тази глъчка и суета, които да са събрани само в една точка. Хората имат къде да се разпръснат, да отидат на много различни места.
Няма проблем с паркирането, защото има наистина много добре организирани местни паркинги и ти всъщност плащаш на час на някой от тях. Има и такива, които са по-извън града. Другото, което подозирам, че все пак доста голяма част от туристите идват с самолет и с лодки насам. Има няколко марини. Тук ще ми изгори ли? Трябва да се преместя. Да, ние след малко ще се преместим на някъде другаде. Също имам чувството, че Цецо е много прав, като каза, че хората не остават тук на плаж, за да прекарат на плажа целия ден. Или поне са по-малко тези, които го правят. По-скоро идват за някакво време, после отиват някъде другаде, разхождат се постоянно на някъде, посещаваш няколко плащета, заливчета в рамките на деня, наслаждаваш се на друг тип разходки, както казах, има много паркове, където човек да се разходи. И не се усеща това напрежение и навалица, въпреки че хората са тук. И ето да, единствено вчера имаше някаква тълпа онези минути, в които посрещахме залеза, защото Задар е известен с залезите си. Но дори там някакси не се усещаше прекалено натоварено, така че да ти стане неприятно. Това е страхотно мини. Съвсем друго е като излъчване. Тръгваме. Дзън! Това е горната част на Задар. Ей там долу, въпреки че изглежда ужасно близо, е Стария град. А ей там отсреща е първия голям остров срещу Задар. Има и такива къщи, които не знам защо ми напомнят много на Кам. И както си вървим от плаж Борик, гледам отсреща ресторанта Свинк, който е Свинкс, и парка с Свинкса. Намерихме го случайно. Цето го забеляза. Да. Това е много красива къща, която ще видим после. Обаче самия Свинкс е ето там. Виж колко красиво е било. Доста голям. Чакай, ще трябва да снимам от някой ъгъл, в който да се вижда и мотънката на Свинкса. Да, ето трябва да лече. Днес завървяхме вече около 10 км, за да отидем и да се върнем до плаж Борик. Но пък намерихме Свинкса и видяхме Задар със съвсем друго излъчване. А тази двореца и тази ще я възстановят. Виждаш ли, запазват стените и ще изградят отвътре. Или пък да си взема голяма бутилка, която струва само 5 евро. Дори и шампанско бих си взела, само и само защото е студено. Добре, ей там да видим какво има в другите хладилници. Да, искам, ще ми... Да, искам. Значи как искате да изгонят в някакви магазин, къде снимаш? Що? Защото мога да изгонят. Няма да ме изгонят. Много млади хора са тук. Да, по-млади хора. Да, виждаш ли? Такива малки улички навсякъде. Виж, тук имат офис на рентакар и тук можеш да си рентнеш и тротинетка. И да си оставиш багажа. Нали си чудихме къде е. Дори не излезе в Google. Виж градината на тия хора. Вие кажете. Навътре погледни какво е. Абстрахирай се от първоначалния буклук. Тук си складират някакви неща, ама вътре е супер. Другото, което искам да видиш, е хамбургера на другите хора. Също изглежда много хубаво. Това, което ми е новия фаворит, е 60 евро тук. Виж, Нин ти го продават до 45. Току-що изби парите от рентакара. Ние на къде живеем е нататъка, може би, нали? А тук е Росо стои. Точно така. Браво, Жец, браво. 5 кладенеца от времето на Венецианската република. Този площад е толкова красив. Имаме план за сандвичите. Не, първо слагаме вариме яйца. Добре, нека сварим първо яйцата. Освен ако не искаме да си направим някой да си оставим за омлет. Някоя сутрин. Не, значи всичките ги варим. Добре.
Тогава може да си ги сварим всичките и ще имаме за утре за пикника. Плитвице, не е плитвице. Защото утре за нашата екскурзия с рентакар до Плитвичките езера ни трябват сандвичи, затова си взехме разни неща. Това е крайната цена. И тази вечер ще вечеряме също вкъщи, защото пък утре трябва да отидем да си вземем колата под наем 6 часа сутринта, за да може да сме на езерата максимално рано преди опашката, да видим дали ще се получи. Затова ще си вечеряме вкъщи, обаче имаме интересни неща. 17 000 места за зареждане. Едното е... Да. Едното е сирене, твърдо козе, твърдо овче сирене, някаква галда за сандвичите, любимия ни хляб, който си намерихме тук, един такъв кръгъл. Ако не е друго, за първи път едем толкова много хляб. И там имаме чери домати. Няма да снима добре. Нищо. Любимия ми кръгъл хляб. Погледно му прилича на салам. Е, така мога да снимаш. Ти трябва да снимаш срещу мене, за да снимаш добре. Ами няма как кухнята е толкова малка. Просто да належи една филийка. Мисля, че трябва да оцените какво прави Цецо, за да може да видите новия ни любим хляб как изглежда, докато се реже. Добре ли снимам сега? Перфектно. След тия усилия, които положи, ако не снимам добре, направо не знам. Да. Много хубава филийка. Добре, само ги нарежи и аз ще направя сандвичите. Другото, козето сирене се оказа по-хубаво от овчето, нали? То беше логично, но аз просто исках още един вид сирене. Да, бе, имаме два вида. Да. Много ни е симпатична тераската. Не можах да ви я покажа, докато правих рум тур. Но най-забавното е, че има колона от римско време, вероятно, която е вградената в сградата. Иначе седиме на неудобни столчета, ядем прошуто. Между другото, Хърватска е известна с прошутото си. Трябва да ви кажа, че като го опитах, разбирам защо. И пием хърватско вино, което според Цецо хубаво ли е? Да. Да. Или съм избрала пълен жмел, както казваш. Избрах някакво ефтино хърватско вино, защото по ефтиното вино, ако то е хубаво, се разбира дали страната прави хубаво вино.